Здравейте! Дойде и моя ред да представя себе си. Най-накрая. Казвам се Илиян. Роден съм в родилния дом в град Шумен. Израснал съм в село Мадара. По професия готвач, по неволя водач на таксиметров автомобил. Част от ансамбъл в България съм от около година и половина. Като за това време госпожата успя да ми заведе на доста участия, където съм прекарал страхотни мигове с групата. Надявам се да не спират тези мигове, защото това са прекрасни хора, да не казвам част от семейството ми вече. Ще си позволя, защото в момента е моето време, да се обърна директно към госпожата. Иве, благодаря ти за това, че ме търпиш, за това, че търпиш всички нас. Не сме от най-примерните, ще го засегна отново, разбира се. Защото си е така. В залата е нещо страшно, хора. Просто се нямате на идея. То е викани по нас, той ма моля ви са, ама дайте малко по-сериозно. Ние сме ужасни. Благодаря ти за всичко, което правиш за нас. Бъди винаги така усмихната, бъди винаги така зареждаща, страхотна си. Благодаря ви, приятели, до скоро и всичко най-добро ви пожелавам. Обичам ви.